На нов протест за справедливост излязоха жителите на Цалапиц. Близки, роднини и приятели на убития Димитър Малинов се събраха пред съдебната палата в Пловдив. Там се гледа поредното дело срещу близнаците Борислав и Валентин Динкови. Братята са подсъдими за укривателство. Благой Бекриев е на мястото. Добър ден! Добър ден от съдебната палата в Пловдив. Един свидетел и едно вашето лице изслуша съда, прие и няколко експертизи. Близнаците поискаха да бъдат пуснати на свобода. Единият от тях, Валентин, заяви, цитирам, съжаляваме за случилото се, ще стоим вкъщи и няма да нарушаваме домашния арест. Съдът отказа обаче да промени мярката им, а решението беше прието с бурни аплодисменти. Има аудиозапис между основния заподозрян Рангел Бизюрев и близнаците, който разговор е проведен малко след убийството. Заради неговото прилагане по делото днес процесът срещу близнаците беше отложен за началото на септември. Ето и още подробности. Напрежението ескалира в съда, след като близнаците бяха изведени от залата, а близките на убития Митко обвиниха охраната, че ги блъска. Според приятата съдебно-психологична експертиза, единият от близнаците Борислав е агресивен и опасен за обществото. По тялото на двамата съдебните лекари не са открили следи от удари или наранявания. Братята отричат да са участвали в убийството. Искаме нов следствен експеримент. Искаме делото за укривателство да бъде приобщено към делото за убийство. Те са съучастници в убийство, не укриватели. Според нея има съществени разминавания в показанията на основния заподозрян Рангел Бизюрев и това, което казват близнаците. Тя твърди, че Бизюрев е бил заплашен да поеме цялата вина за случилото се. Това е ОПГ, организирана престъпна група. Трима човека участват в заравянето му. И има човек, който е отишъл да им помага, докато товара тялото. Четвъртия човек. Протестиращите поискаха близнаците да не бъдат освобождавани с полека мярка. Защото ако ги пуснат, съмняваме, че ще се укрият и приключва. Ще ги търсим толкова, колко търсихме Рангел. За убийство до животен затвор без право на замяна. В сряда пред съда се готви нов протест, когато ще започне делото срещу екстрадирания Рангел Бизюрев. За новините на Нова, Благой Бекриев.